Ia vește navanca cu asta. Ai de, vicare, dai! Let's go! Ох, сърбим алява тарка, ще взимам пари. Малко ми падне телефона на земята, братле, направо ужас. Аз сега дърпам набързо и я фърлям. Циганите да имат да пушат навънка. Половинки, така им оставам фасове, да имат да го... Да не дават излишни пари за глупост. Защо имаш бели косми? Защото съм дърт вече. На 65 съм, брат. Само да ме питаш дали продавам кълъфи. Ми... Май, не, нямам кълъфи, брат. Не, нямам. Кълъфи в този магазин е невъзможно да има, по принцип. Чая да взема, аз си затворя устата, защото ми писна само да говоря, брат. Много ли е смешно? Ма! Как да ви изгонят? Няма как да ми изгонят стравата, брат. Виждате ли го протектора? Е тук. На... То сме го запазили. Запазили сме го, понеже може да пасне на някой телефон някой ден. Разбирате? Да не си ударим една линия преди работа. По принцип... Сега съм по-добре. Аз верно съм сиромах, брат. Чай да видя само малко. Е, това е, брат, сиромах. Але, гайс, вижте какви работи имам аз. Искате ли да ви покажа какви неща мога да правя с този магазин? Гледайте. Никога през живота не съм си мил ръцете след пикаене или сране. Аз когато пикая си ги мия, обаче когато сера не. Защото понякога... Виж са, това е хартийката, нали? Туалетната хартия. И аз, това ми е газа. Е, това ми е газа. И почвам, нали, да си търкам газа, да си чиста говното и по едно време... Хоп, и е така, пробие и после седа и си говоря с вас, е така и си прави така. Нали, разбирате, ама е вкусно. Мисъл, вкусно е. Вкусно е, не се възикам. Много е вкусно даже. Понякога си бъркам лайна с вода и си ги пия на стрим. И вие си мислите, че пия кока-кола, аз пия лайна с вода. Ама си е вкусно. Много е, бро. Не бе, как съм пиян просто. Момчета, вижте са. Да ви обясна. Аз съм забавен стример. Аз стримвам и ви забавлявам, вие стримвате и ме гледате и ми забавлявате забавляванката. Разбирате ли? Много си е яко, брат. Много жега. Оф, какво стана, бе? Няма куче. О, аз кога изпих толкова бира, бе? Нищо. Оба. Не. Обръщаш на уиски, аз ако обърна уиски не мога да се тръгна, бе. Говориш, бе? Ще трябва пиеш да пишеш обяснение за труп утре. Не, бе, не си стръскай го, чух, че Black Razor го иска. Не, стига. Майо Black Razor, той е... Как на празна маса, бе? Това какво е, бе? Това, че не съм ги изобличил на камерата, не значи, че е празна. Абе, ти знаеш аз кой съм, а? Ти знаеш, че е вкусно. Знаеш ли, бе, а? На стари рани, магиот си е... Чета? Не сме пили доста. Аз трябва да пикам. Тихо. 7 по 7...
24. Как съм обърнал камерата, бе? Абе, вие знаете ли аз къде съм вече, а? Абе! Виждам ли се коста, като се въртат камерите? Да и дали да се бия с полицаите, а? Ще ма банна да бе. Бия, ще кажа, че бия закона на реда, братле. Аз не съм пиян, бе. Той не съм пил. Както ме гледате ли съм пил, а? Не, бе, не съм. Пожелавам ви лека нощ, бъдете здрави и се чуваме. Воистина воскреса и живи и здрави, момчета. Ето. Мале, тук, братле, качеството е просто скандално. Мисля на iPhone, ти луци. Какво ма качеството? Не, виж, мисля по-мне просто. Ех, я бе. Знаеш как? Яло ли си нещо? Искаш ли да ми ядеш, така да е, може да ядеш нещо друго. Искаш ли да ходиш с мен да си купа нещо за ядене? Не? Добре, а после моля и да акам тук. Ами, е, това е проблема. Еми ще туалетна кратия. Не. Е, тук ще акам от. Целият контент на Марио, ето го там. Леко ти, как ти взимаш яденето от устата, бе? На един крак си дава вика, че не е пиана. Какво? На един крак не си застава. Боже, господи, боже. Гледай, какво става? Ти лут ли си, не мърдам, бе? Не, какво става, бе? Боже, боже. Кой беше това, братле, къде? На един крак, Любо, я 10 съм вратле. Е, ти го на един крак. Я да видя 10-те съм вратле. Просто го държи, господи. Кой ме държи? Абе. Ти си един пан, брат. Не, Глегай. А става ли тук? Толкова приятства на това, не мога да направя. А, вие добре ли сте? Не, аз съм Къде, бе? Внимавай много с дисплей кепчер, не го пускай по-лове, не го пускай. Не ми трябва дисплей кепчер, братле. Аре, бе, човек. Аре, брат, ми ще пиеш. Аре, бе, човек. Къде си тия песни, бе? Марто, фоля. Зенката не знам къде отида, братле. Зенката се търга на тег, бе, брат. Аз пари повръщам, кръв не връщам. Тарарам, тарарарарам. Парите! Я не си, Марио. Парите, бе, човек. Не, бе, как съм пиян, бе, ти нормален ли си, бе, брат? Добре, когато тръгвам, аз седи нормалник. Лека Зенка, лека братленце! Жив и здрав си, брат! Чува се! Чакай, бе, къде е чаш? Та, твоите, бре! Ай, нищо! Моята ли, бе? Нищо, бе! Къде е моята? Кой е истинския стример, бе? Кучки! Е, брат, даже в Twitch не мога влезна! Кеги, брат, качи! А, само да оставим на жена му... А, спрефите ме, живот. А? Спрефите ли? Сериозно ли, брат? Еми, брат, са къде да спрем? Ти си от... Дай ми кола на бързо. Не мога да сложа, брат. Ай, остиво, бе. Ти си от... Сега да си пуснем авариките. Добър вечер. Няма проблеми. Чай само да пуснем авариките, че... Ама нямаше да по-бъде спрешет около десна. Еми аз това исках, мама. Карта на всичките вътре, шофьорско пуска, защото това го снима с камера. В момента как и тия гайца опита да пристава да правите. И тримата се опита. Малко повече на автомобил и ще изчакаме плата да изгледам на трава и ще се справка на тримата. Не, няма проблем. Малко повече на автомобил. Вижте карта, господини, вие ще дадете ли? Да, спокойно. Какъв проблем? А, чакаме, не. Еми ще изчакате, да. Аз съм спокоен. Аз повече. Аз не съм се опитал нищо да правим тя, когато си поднася, да има гуми. Тук е колата, че поднесе, че изпреварих колите, ли е проблема? Еми тя колата е BMW с задно предаване, нормално е. Как ще снимат с камерата, брат? Това прави проблем с тримата. Ами как ще снимат с камерата? Не мога да снимат с камерия, брат. Всичко
брат. Аз си казвам, вие ли бе BMW, със сигурност трябва да го спрат, братон. Дрифтове под нас я ние снимали те с камерата. Брат, това ми е второ спиране в улица. Викам, това е BMW нормално. Ема нормално, не е. Ма сега ще им казваме, че и ние снимаме, няма проблеми. Даже ги снима и тъй, брато, да си знаят. Снимате бъде. Ако е четвърко от затвора, бе, Акселе, ще те въпкъсна. Си ме кара в девето, брат, то си е до нас. Няма какво да стане, брат, какво мони направят за това? А? За какво мони направят? Нищо, къде си имаш шокиране, брат. А? Що с камера, бе? Ако ще имаш шокиране, някакъв. И? Какво? Това верно ли е 3000 и 6 месеца? Не. Не има такива неща, брат, ти си нищо не може. Е, сега ако ти излезе, че си бил затворник, мой да е. Не, не, брат, тежко се ми спрели като някакви бати престъпници на средата на булеварда. Моли, въртле, да ми се кара така, въртле. Виж как ще даваш, въртле. Моли всеки път, като си на стрим, да има сирени сини. Въртле, моля пусна тикет за метагейм, няма как да значи. Разбирам, много ясно, няма да ядаме. Чай за първа цигарка, като яко генгста на качат. Да си знае, да, часовника, BMW-то, сирените. Тъмнела на следващото ми видео. Добре ли е? Знаят, а? Добре, възследни ми, как да не ни спрат, само го вижте момчето до нас. С бело BMW в центъра на София, искам само да видите как са ни спрели, погледнете движението. Погледнете какво става. А, добре ли е положението? Това е талончето. Господина до вас. Ева, пичове. Всичко добро, чао, чао. Довиждане, брат, що им казах? Богом. До свидания, да тръгвам ли на пилеш? Не, брат. Трябва да спим на някоя тутината да се спуснем. Ако искаш да те закарам до Емили да вземеш едината. На тутинетка, бе! Емили, ракетка, бе! Ма ти ковече ще излезне, че не набие четиримата, бе? Какво са ми ще? Това е големи чек, това педала. Е, па той тестероидите, какво ми ще правят? Той се зови... На червено маняк, няма това. То са скутърчето бронирани, бе! Това, брат, били как лишка! Абе, брат! Не, падна! Удариш се, бе, бат! Мокнете, бе, не се смей, кой го виж, то умре, бе, бате. Той мина червено, бе, маняк. Той съм босна, бра, той изобщо не след това направя, че гледам. И мълчу, че нарочно го направя. Това контент със стрима ли да може да се роде, бат? Той нарочно съм босна, бе. Аз не мога да повярвам, какво виждам, бе. Абе, брат. О, как се прилива, какво, бе? Ело, пътай, но манен ли? Ай, искаха нас с път. Да, ти казах. Само ги видях, че се засипали. Опа! Така, чакай малко само да преразкажем на бързо, брат. Не знам, защото не знам на стрима дали се видя. Тос веспата мина на червено, мина между една кола, почти да го удари. Въхни. Да. И мина между една кола, брате, на червено, за малко го удари и се удари в едно такси и падна, брате. След което кухите идват зад нас, пускат ни сирените и жената от таксито крещеше тука-тука и кухите завиха нещо спред нас, брат, отидоха при тех. Всички жени са кули. Само майка ви не е. Ама и майка ви е жена. Брат, има много свестни момичета, ама всички момчета, брате, мога да релейтне мен за това нещо. Заобикарат ни кули, брате, постоянно. А свясто момиче, което харесваме, не ви обръща внимание. В смисъл, всеки един мъж мога релейтне за това нещо, брат. Искате ли да ви кажа защо винаги, когато харесате едно момиче и то е свестно, нали, винаги именно свястото момиче не ви обръща внимание. Истината е, че и тя не е свяста, просто я харесвате, брате, и сте заблудени. Това, разбира се, от нас и за мен. И аз в момента харесвам единството свястно момиче, брате, което не ми обръща никакво внимание. Но също си тя е хубава, брат. Просто се заблуждавам, че не е, защото и гледам само хубавите качества, защото я харесвам, шо не е така. Така работи света, брате. Всички мъже са покуци, всички жени са покуци. Това е. Докато най-накрая не си намериш, де я знам. Всъщност не знам, брат, аз какво разбирам от връзки. Сам съм. Те не ме симфат, ние само си говорим в Дискорд и играем една игра заедно. Уния, брат, ми малко след е така, брат, разбираш. Моля ти се, геймърките са най-най-най... Айде, макам нищо. Жените почват да получават онлайн някакво внимание, което няма получат никога, никъде в живота си, брате. Включително грозните и дебелите. Ето, брат, се погледай. Виж какъв хитър начин съм измислил стрима, не? Mm-hmm. Ще гнал съм добре. С чата, бе, бе. И съм си писал камера. Оня е тъфи лайфовата кула, гледай какво става. Знаете ли, що обектът е под видео наблюдение, бе? Що стрима? Петровка, какво фи за продаване имаш? Любими ми въпрос.
Какво става, е нормални ти? А ти си го отворил през браузър ли бе? Аз съм си го шегнал от компютъра и тук гледам. Трябва да се пострижи, да. Бръснарски нощ, са не имам машинка, брат. Тък, тък, тък. А ти що ми говориш за бръснарски нощ, ще имаш три пъти повече брада от мене. Добър ден. Добър ден. Абе, това нещо не ще, я бих да имам да работи. Я да видя само което. Едно ли беше това? C3. Че имаш такова, да дам на C3, те умират от раз. Не. Какво умира, бе? Направо всичко. Я свобода съм го поставил и па не ми умрял. И съм го сушил и такова. А ти си го мокрил? Ама не сега. Е, то няма значение кога. То си решаваше един момент. Абе, трудно ми заребеше там, но ми поидаше... Еми, то не влиза, то да. Вътре... Е, ти си го изкъртил направо. Направо то няма тук. Това е чисто много зарядно и не влиза. Направо се ориентирай към нещо по-ново. Това няма да стане. И тази букса не се смее. Мисля, ако приема за букса, шеф ми ще получи сърдечен удар. В момента, в който го види този телефон, че трябва да приема букса. Не си заслужава. Но това колко пари ще се обиква? Не, той няма да смени, защото не знам дали ще намери първото което. А после смяната още. Кой знае? Той ще иска минимум 80 лева да се занимава. Ето то. Той не струва толкова телефон. Това е казано. Аз преди го преди ми правиш така, ме го намествах, разбираш ли? Да. Ема точно. Едно нещо, къде трябва да го наместваш в един момент. Не става. Намества го. Е така го наместяте с ръката и то... Е, да, нема, е, свършило е наместването. Защото му е края. Нема, който и да наместваш, нема да стане. Купи си нов телефон, чиста работа. Колко пари е нов телефон тук? Иди в оператора, дето си ти е сметката и питай какви телефони му да ти предложа. Такъв няма да намериш повече. Такива няма. Това са стари телефони. Имам се удобно, ама тие са малко такива лимитирани серии. Не знам това дали ще ти хареса. Нещо такова. И 160 лева. Ей, скъпи са, да. Те, това са полицейски телефони. А, те са... Аз не искам този телефон. Еми не, той твой е такъв, защото е стар. Много години. И такъв този телефон е на 20 години сигурно. А такъв къде мога да намеря? Такъв не мога да намериш. Няма как. А но? Не е абсурд, не ги произвеждат вече. Вече произвеждат такива телефони само. Смартфони. Е, аз не знам с това да работя. Колко пари е това? Е, то е 220. То е точно като за теб, между другото. А нов, той нов е толкова сигурно. Не, нов е двойно и половина. Може да дам S10 Plus, Samsung. Не разбирам, аз не това си разбирам. Това си го... Да, аз те разбирам, ама то това вече не се произвежда никъде. Но какво да направиш в случая? Това е като с ладите, вече лада никой не кара. Да. Сега хората разбирам. Карат Porsche-та, примерно. Как ти мисля да не допълно да стане? Помисли си. Нали не се смееш да сега? Чата, бе. Не, сигурно съм, че сламатката е нормална. Става да погледна лекичко. Майко ми, ма. Аз се дай така. Ще има тук. Я глей, а това е колежка. Знам, да. Бен и Ферес предателя. С пожелание да са живи и здрави и да станат админи на турбото. И Зен да даде турбо на Руснака. Също така да не забравите... Я не знае какво прикава това, брат. Поздрави от Владимир Аркадиевич, мен Вели и от тези двете. Ма добре си го научила. Кой? Няма си съгледа ток. Не, бъде като клип. Шоко пицински. Бъде говоря, че е фаджик. Оле, бе, назад ми се виждате за... Какво бе? Чоко пица, искате ли чоко пица? Я си го връщал! Оле, бе, назад ми се... Абе, не знам за чоко пица, ама чоко пъчки ява ли си? Не знам как те отговоря на този въпрос, малко ми... Абе, просто питам дали си ява чоко пъчки. Това се опасна на този въпрос. Ей, чат, който знае, знае. Си ява, ясно. Не, казах не! Ей, Гладенко, как се разда? Извинявай, че се бориха. Извинявай, че се бориха. Слой си възбраницата на главата. Горе. А, така. Не, бе, отгоре, бе, брат. Дай му едно вензачо, бе, брат, да чувствам. Я, бъде, какво сте възбраниците, бе? Я, покажи малко.
А, така, стоп. Е това. Я възглавяйте се кой? Не, обърния да подуши, да подуши. Е, чат. Тихо всички да го изчакаме, а заспи и ще го нарисуваме с маркер. Домова няма да рисува. Това е антистудио ли? Да, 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 да ми се отвика. Ей, колко ако не заслужава. Ти го задържи по-черпет. Колко ако не заслужава тук един влак въртле, не знам. Не знам кой заслужава. Акордиона. Акордиона залагам на акордиона. Не. Леко със стола ми бе тъп. Леко със шестата разбудава. Да. Е, чат, искате ли колко изгуби стола на живо? Не ми пипай стола, бе, просто го щупиш. Хето! Къде са парите, бе? Кво става, бе? Кво е това, бе? Абе, те не така чукаш, бе. Как няма да чукам, бе? Що му се? Не мисли, бе. Остава, бе. Остава, Ишо, какво ще правим? Бакшиш има ли? Аре, дай да има нещо. Бакшиш има ли? Да. Ами... Ти ще ми ядеш хуя, аз кошем. Си ма снимал, бе. Е, тука просто, като някакви стрелаци. Айде, братле, като някакви стрелаци. Аз кухам тук, като късен. Айде, те мести... Аз смеси в Uber. Там в GSM се ви стъсват. Персонал. Това имат пари да ми платят. Близо до метрото. И колко пари дават? 500 не. 1000 и нещо. Колко? 1100, 1200. Ама той Марио взима тук 2 и нещо, смисъл. Е, не бе, не взимам 2 и нещо. Няма да сме на работа за 1200. Не знам, начална заплата. Начална заплата? И какво? И ще му дигнат ли? Така я знам. А ще бъде ли пак като шеф? Ти, майко, ти тук си шеф? Ами, заключвам си кога ми е кеф, взимам си кога ми е кеф. Изи писи, не му скуизи. Как ти викат? О, побожда му са, нека. Ало? Да. Кво случва, бе? Кво е то? Нико, бе. А, Нико, кво става, Нико? Аз имам много момичета, братре, и си ги менкам. Това е най-правилното, между другото, препоръчвам ти така да продължаваш същия тук, защото иначе няма да се случиш нещата. Аз тъса просто, тъса, която е най-добра, която е най-богата, която е най-красива, най-яка. Гледаш от тях, гледаш някой, гледаш от нея първо. Първо трябва да има мозък, второ трябва да има тяло. Моля? И за газа. Това ли? И за газа. Няма да кажеш как е голям, малък къв. И сега може да е малък, може да е голям. Важно е да има мозък и да има и пари. А, е това е, е това е. Има мозък и пари, правилно. Точно. Повече мозък, по-точно. Добре, кой ни това не е? Ай, ти чува чао. Ай, чао, ни. Къв е шанса да ми спре целият компютър сега като си гръмна шампанското, а? Какво правим? Къв е шанса? Някой може ли ми каже? Имаме 55 секунди от влака, братле, само да му щупите скапаната путка, братле. Да сте ми живи и здрави, пичове. Много се радвам, че сте тука, братле. Продължаваме да трошваме някакви много скандални рекорди. Мисля, че. Надявам се. Всъщност, 1360 сълбата, това е ф***сен, братле. Ето и тейка, ако не сте я виждали. И те ви благодари много. Чат, сега трябва да се задействате. Най-важното нещо сте вие, разбира се, така че много сърца в чата за вас и още веднъж благодаря на всички, че сте тука и че посрещате ужения ден с... Как се отваря това нещо? Някой знае ли? Не мога отворя. Ами, Джони, ще да го отворя за тебе, братле, ама ме е страх тука да не си направя компютъра на тъшак, а? Ще го направя ли на тъшак? Я кажете. Какво ме интересува? А? Мога ли да? Аре, бе. А, така. Кой е това? Мога ли го гледам на стрим, бе? Тази песен е за сен.
най-добрият стример мейн в Twitch. Twitch. Моля? Какво? Twitch. GPB ли? Зене тарикат, от Люлин бе е брат, прави ги валат, никога назад. Зене тарикат, от Люлин бе е брат, прави ги валат, никога назад. Даниел или Зен, Зен ремаста, де са твоя ден, часа праста. Римата от мен, GP, всичко се взриви, телефонът ти звъни. Великан си ти, от София, Люлин, no gangsta top G. A role play server, no lag, Porsche Panamera. Кара си Авера, сам си е шеф, вади яко лев. Стримва здраво във филма, притежава заложна къща. Играч от класа да усилен баса. Зене тарикат, от Люлин бе брат. Слот, машини, бокс, има силен тукат. То софийски тарикат, брат, кучето му тея. Не може той без нея. Женски померан, много гран, много генгста. Най-верният му приятел в живота, навсякъде ходи с нея. Да, но ювате! Най-добрият стримър пея. Кой е Блек Рейзъра? Човекът, който се кара на майка си. Какво е правил вече нашият лирически герой Валю или познат като Блек Рейзъра? Показва ли своят полов орган на своето поточно преда... То, има ли смисъл да чета по-напред? Истинското име на God of Eternity Supernatural е Крис Маринов, това няма как да не го знаем. Кои са хората, които живеят и офисът им е доставена сграда? Има повече от един отговор. Явам, че сте грамотни и знаете, но все пак да кажа. Ха, чая не, защото ми е много добър приятел, братле. Ей, какво направи тази мишка, бе? Мале мишката ми къде кликна, братле? Леле, Слави, той си е точно там, братле. Айде, БГ, преси ми е приятел, никога няма да го слова там, братле. Никога. Кой човек е започнал най-много драми в българския стрим? Защо Тайгър Роуд смени канала си с гелето? Как да отговоря тук сега? Защото му е било скучно. Как продължава си отстранението? Аз съм българ, че обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз според Стевкича, чакай малко, аз съм българ, че обичам, то го няма дори. Ама явно да съм тъп като галош. Нали така? Какво кръщи по улиците както са? За изгрева, любов, около, за залеза е много ясно. Чувството му за хумор, с FPS-а си в онлайн играта CSGO, с Алеко Константинов и Пенчо Славейков, много ясно пич, то се знае. Каква е причината за временната почивка на Дулко Twitch? Ходим на психиатрия. За кой български стример беше създадена подписка в Twitch да бъде баннат? Който между другото събра близо да бъде unbannat, бе. Недялко. Кой беше хак бай левак? Дейвид Газария. Кой беше объркан за... объркан за тигъра? Тук не съм сигурен дали ще отговоря правилно, Дева. Ма май гелето офишал. Прав съм, нали? Само ми кажете дали съм прав, ако не, няма да си... не си промена това. Не ми казвайте кое. Прав съм, нали? Прав съм, нормално. Аз винаги съм прав. Нищо седа на стол. Какво прави Айвата, когато майка му влиза в стаята? Гледа мъже. Как се казва кучето Тея? Тея, не Тея. Нещо да напишете до създателя на текста, гощо съм. Кво ви е на сърце? Яш ми кура, дано ти е сладко. Български стримери се борят за сърцето на Алекси. Кво? Не, мората, стига гледа такива тъпти, брат. Айде тая простия, бе, брат. Не, ли Удакиса? Първото, което е, кой е Алекси, брат? И какво прави то Удакиса там, бе, брат? Ако я е Алекси е, някой да ми каже, или? 0-4 е. Чакайте малко. 0-4. И ще ти шерна за по-лесно, просто ще ви ко отвори хаса, брат. 0-4 колк. Ей, ще набаннато е лут. Абе. Я пускай. Пускай, брат. Корка жена ти, какво жена ми, брат? Аз няма са да няма да я целувам тая или да е бъ, брат. Оле, ли, майка. Какво това момиче, брат? И то на това... то судаки се изобщо как... как са му отговорили, братле, момичета като тая, брат? Моля да те попитам. А защо? Брат, реално... защо? Ай, говорила за млад... оп, оп! А! Реално няма да те лъжа. Глас... не пей кофти, брат. Няма да те лъжа. Ще пуснеш ли хайлайта, бе, брат? Не! За най-красивата бъдещата звезда! Аз още се чудя как е отговорила на Удакиса. Е, сигурно е платила, брат, казвам. Я, къв том, той не е ли емти? Но а двойка или там. Колко много ги разбива, бе! Не е ли MT-03 това? Кай честна, чат, това не е ли Амаха MT-03? Точно това. Или 0.7. Или 0.3 или 0.7. Няма шанс просто, нали?
Добре. Никаква милост за Лудаки се върда. На време го спре. Това да загуби всеко уважение от мен. Ай, Ванес, ти що не ме лежаш мене с такива шоута тук с Дръжето и Корка, въртле, както са, знаеш какви неща ще направим. И минало. Какво снимаш? Какво снимаш? Така, тук станаха двама, не? Чакай ви, да. Платихме ги, бе, брат, платихме ги, ай. А, виж бе, ти ето, аз ви казах, че ще минем. Ето, видяхме ги животните, гай. Направихме на стъпка. 7 лева е билет. 4, бе. 7, защото как съм от Бургас. Не, бе, 7 за яйца. За яйца? Да. Ма няма пушиш така, не можеш да пушиш. Къде не мога пуша, бе? Тука, вътре. Брат, то няма едно живото, гледай, трябва да гледай. Зинка, е, а защо снимаш така? Аз не мога, аз мисля, че ти снимаш себе си нещо. Да, нас, това, ваше сме. Ти представяш, че сме готини контент крейтери, брат. Готини контент крейтери. Тук може да видите около 3-4 мечки има. Ей там, брат. Ей там, горе-долу. Ей там, горе-долу някъде. Не, там има някакви други животни. Ей там, виждате ли мечката? Ела тук. Ела бе! Срам я е, вика. Добре бе. Много е готвено. Се едно прави видеоклип. Да. Влогче. Поста пичове изгледаш и в днешния влог. Тук сме с фенапката да ви покажем новия сервер на Туго. Та да я е от топ. Ти май грешния канал. Тук вече си е мол канал, мол си говорим, какво си искам. Какъв вите изразът? Чичковите червенотиквеничко. Чичковите червенотиквеничковчета. Чичковите червенотиквеничковчета. Какво се определяше с думите? Отпред късло, отзад модерно. Малка патка само в гъз влиза. Чакай, фу. Кога, аз даже не ги чета, бе, от толкова лесна тази игра. Кога обменя... обвиня... Аз не разбирам такива неща за мен, ето само кам. Кога обвиняемият през... Кога обвиняемият престава да е невинен по презумпцията, заложена в Конституцията? С интервю по телевизията, братле, ще поводея. Какво се случва с влак, който е излязъл извън релси? Последния път го банаха от Турбо. Уехуро не е северняшката, не е от... О, тук съм много слаб, бе, брат. Какви хора, бе, брат, аз играем само кючеци. Как се нарича техниката за бодисване на финни, кичо и коса, така че... Аз не съм педал, бе. Вие не искате да ме направите богат, вие искате да ме направите педал. И по този начин да се еба за пари и да стана богат. Така ли? Това ли е схемата? Кой е роден с името Абу Али Алхюси? Кой е роден с името Абу Али Алхусайн Ибн Абдалях Ибн Ал Хасан Ибн Али Ибсина? Кое е животно е символ на тоя на Пегас? Абе, музика на живо само в кръчмата, бе, мама ти деба. Просто необразована деба, стани богатска деба.